най-вероятно това с тези зелени сделки ще подлежи на сериозно преосмислене, защото зелената сделка в момента на Европа така е направена, че в Европа плаща 10 пъти по-скъп ток, отколкото Съединените щати и Китай. Няма как да сме конкурентни. А, и зелените идеи до голяма степен печелят избори, но не плащат сметки. И, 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 и ще трябва нещо да се направи, така че да намерим разумния компромис между технологичното развитие а, и, и, и економическото развитие и а, идеята за по-чиста околна среда, което в повече случаи се нарича економическа ефективност и а, днеска едно химическо производство е наистина много, много, много по-чисто по и по щадящо околната среда, отколкото преди 50- или 100 години. По същия начин се вижда, че амбицията много бързо да се премине към електрически автомобили всъщност няма достатъчно подготвена инфраструктура, няма и как да има за 10 на 15 години. И това се чуват гласове, виждате в Англия, Руши Сунак там отложи някои неща, в Германия се, се дискутира дори, примерно, от хора като CEO -то на BMW, например. Това не е случайен човек, Той е индустриален капитан. Uh, su tokiu generalskiu pagyru. И той когато каже, бе няма да може да, да стане тази работа с спирането на бензиновите и дизеловите двигатели 35-та година, най-вероятно няма да може, защото той, той знае повече, отколкото, а, извиняйте на някакъв сополив зелен депутат, който му се привиждат всякакви а, такива пеперутки, пчелички и други неща, ама това да, всичко е хубаво, но не, не носи економически изгоди, няма експорт и така. Да. No. А според вас точно тези зелени идеи, идеологи, това ли е една от главните спънки, която е а, така, стои пред Европа, спрямо САЩ, например, и тази деиндустриализация за която се вижда в Европа заради точно тези идеологии? Ами, това е едно от нещата, но от другото, разбира се, да се стремиме към по-висока степен на економическа интеграция. Нали, общата валута би трябвало да бъде подкрепена в един момент от нещо като едно общо Министерство на, на, на финансите на Европа. Нали. Казвам го съвсем като работно име. Може да бъде и по друг начин, но при някакъв минимален европейски данък е вече, а, примерно, в структурата на една федерация, като Канада. Там са 13 провинции, има федерален данък и провинциален данък а понякога има и муниципален данък на, на места. Има провинции, да. в които примерно не събират провинциален данък, защото нямат нужда, защото имат много петрол, шистов газ и не знам какво. Така и са редко населени. На други места плащаш. По същия начин Европа би могла да има, да има някакъв базов европейски данък, който може да е 5, 6, 8%, нещо такова, нали, нисък. И след това отгоре, ако някой си е подредил така държавата, че гражданите са с... готови да платят 50-60%, за да получат услуги, да, окей, нали, Германия, северните държави могат да го правят. Uh, ние не би трябвало да го правим, защото не, не се изразходват ефективно дори те 10%, които събираме. Uh, на всичкото отгоре за средната класа на България, всеки, който печели малко повече пари от тези 1000-1500 лева, uh, всъщност доплаща за всички видове публични услуги, за които вече е платил плоския данък. за тези хора данъка не е плосък, защото те плащат допълнително за образование на децата си, плащат допълнително за сигурност, нали там някой трябва да ги пази, плащат допълнително за а, медицински услуги. А, и това означава, това не е плосък данък. Това е определени неравенства в обществото и, и дисбаланси, които би трябвало да се адресират в бъдещето. Те са, нали, по някакъв начин... Европейски проблем по един начин се проявява в новите държави в Европа, по друг начин в старите държави, но това са неща, които трябва да се, да се адресират. Същевременно Европа е, при всички случаи, стила на живота най-хуя в света. Няма никакво съмнение за това, защото това е относително балансиран климат с много богато развита инфраструктура, огромен економически потенциал и така нататък. Така че аз се надявам, че зелената сделка ще бъде заместена от един план за реиндустриализация. Mm -hmm. Защото иначе Европа ще се превърне в дисниленд за останалата част на света. Ще идват тук да гледат наклонената кула в Пиза, Айфловата кула, може би тук някой друг каменяк в а, България или Гърция или така нататък. Но а, това, разбира се, не, в никакъв случай а, туризъм и замеделие никога не те изкарват на върха на економическата пирамида. Туризъм и замеделие са съпътстващи дейности, много важни. Не ме разбирайте грешно но индустриалното развитие и търговия е това, което е направило големите нации големи. Правя кратко прекъсване, за да спомена отново за тези от вас, които имат интерес да надградят масово. Долу в описанието може да погледнете и книгата Тайните на имотните инвестиции, което е най-доброто четиво, писано някога на български язик, относно тематиката недвижими имоти в България. В момента книгата върви с аудиоверсия, която е напълно безплатна, цялостно анимирано обучение, както и договори за няколко стотин лева, изготвени от нашия професионален адвокат, всички тези неща са бонуси към книгата и в момента имате шанса да я закупите и с намаления за това искам да ви подтикна да я вземете и ако не сте доволни и това не е най-добрата книга, директно се обадете на номерът и ще ви върнем обратно сумата. Нека сега да продължим и със самият подкаст. Ако трябва да самаризираме, реално е точно да върнем индустриализацията в Европа и също така да имаме по единна моментарна монетарна и фактически фискална политика. Ами, да, защото очевидно сегашното състояние на съюза не е особено устойчиво. Uh -huh. След като някакъв нали, пъпчив селски учител по история може да събира достатъчно аудитория, говорейки как трябва да излезем от Европейския съюз и не знам какво. Означава, че нещо трябва да се направи, защото самият факт, че някой може да си позволи да говори така, означава индикация за слабост на съюза. Не, че е прав, uh -huh. но му дават поводи. Нали? Да. И така. А какви са главните позитиви за влизане на България в еврозоната? Защото това е също много важен и нашумява въпрос за всеки българин. Аз мисля, че икономически активните българи имат много ясно отношение към това, че искат да влезем в еврозоната. Останалите са заблудени, да, да, наречем, да ги наречем добросовестно заблудени от някакви идеи за величието на лева или не знам какво. Ние така или иначе сме дали суверенитета си по отношение на националната валута още 1997 година на базата на катастрофал. как да кажа, катастрофален резултат от самостоятелното управление на паричната политика и економиката. Визирате инфлацията и влизането на България в борда. Да, борда влезе с консенсус от всички политически сили, защото казаха, очевидно ние не можем да се оправим, защото хората взимаха пенсии по 3 долара, вие днеска не можете да си го представите това. И най-вероятно сте родени след този период или, много, или сте били много малки тогава. Но искам да кажа, това наистина беше катастроф, катастрофа за България и тогава имаше консенсус, че трябва да вървим в Европейския съюз, в НАТО, в такова. Разбира се, през годините до някъде политиците създадоха свръх очакване, че като влезаме, кой знае какво ще се случи. Да, влизаме в клуба на богатите и получаваме билет за едно състезание, което Uh, не всички са допуснати. Но вече колко си успешен вътре в това състезание зависи от собствените ти възможности, нали, като държава, като фирма и така. Uh, така че сега, uh, разбира се, това, това ще се отрази най-положително с еврозоната, с еврото, на, на тези, които са економически активни. Примерно, транзакционните разходи в българската економика, т.е. превръщането на леговете в евро и обратно са някъде около половин милиард лева на година, или 250-300 милиона евро, които отиват някъде, за, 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 иначе биха останали на разположение на, на гражданите и на фирмите. Държавният дълг ще бъде, ще може по-лесно да, да се финансираме, като член, пълни членове на еврозоната, най-вероятно малко по евтино евентуално лихвите биха били малко по-низки, отколкото да ако, не, ако не сме в еврозоната. А, но не бива да очакваме... В еврозоната не всички държави и лихвите са едни и същи. Нали? Те си имат особености. Както и не всички е, си, фирми и граждани взимат... Имате ни и същи лихви. Ние говорим за лихвите, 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 но то зависи от профила на риска на индивидуалния кредитополучател. Дали физическо лице, дали, дали фирма. И за съжаление, колкото си по-добре и стабилен финансово, толкова по-низки лихви плащаш. Което е нормално, рискът е Което бонис. е нормално, да, но нали, някои хора го намират за несправедливо. Да. А, реално, тук също нещо, което е доста интересно, би било как влизането на България, евентуално в еврозоната, би повлияло на и цените, и мотните цени, цените на стоки и услуги, и мотните цени според вас. А, разбира се, тъй като е пак трудно да се отговоря. Ли си, точно? Не, аз не бих казал, че е трудно да се отговоря, защото и днеска много често цените на имотите, примерно са в а, а, инвестиционните стоки, коли, а, жилища и така нататък, много често са в евро. Ако сте забелязал, не знам, да не бъркам нещо, но мисля, че е така. А, иначе нещата, които купуваме ежедневно. А, структурата на външната търговия на България са долари и евро, нали, там е ясно. Там легове няма. във вътрешния пазар ми за мен е проблема с това, че някой ни пробутва фалшиво сирене е много по-голям, отколкото това дали плащаме с левове или mm -hmm. Тоест не очаквате голямо покачване. Е, ми не очаквам. Да, вижте, вижте Харватска, вижте Словакия, вижте Прибалтийските държави, които са така, как се казва, от нашата черга лесно, проверимо, хората ходят до там, минават от там и могат да видят, че, че няма голяма драма. А, очаквате ли по-голямо покачване, примерно, на чужди инвестиции, ако България влезне, съответно? в би, би бил още един стимул да идват повече, но за да дойдат повече чужди инвестиции, както и български инвестиции, тук да се правят, а не българския капитал да излиза на банка, те да създадат благоприятни условия за инвестиции. Това е много просто, в смисъл да се каже, много по-сложно да се направи, но отново, титула, титула на собствеността, стабилността на административните актове, ясното данъчно законодателство. И общото чувство за справедливост и за, за место удобно за, за инвестиране, приятно за инвестиране, приятно за живот е, е, са ключови. Тоест не е само еврото, което би направило огромна разлика между това дали сме добра инвестиционна дестинация или лоша инвестиционна дестинация. No. Но е един компонент, който би ни помогнал да се чувстваме по-добре и другото, което е много важно, защото виждате, че има достатъчно много вокални гласове, които искат да, да ни вадат от Еврозона, да ни вадат от Европейския съюз, да ни вадат от НАТО, да, да, да не, така удобно премалчават къде искат да ни заведат след това. А, аз подозирам, че са в разни дестинации от ти, Нижни Новгород, Пенза и разни други такива, да почнем да приличаме на бивша Съветска република. А, така или иначе, обаче, някои хора се вързват на тези неща. Влизането ни в еврозоната би било една добра котва, която да ни държи там, където ни е местото. А не там, където Кресливите пророци на излизането от еврозоната и българската самостоятелност и не знам какво е така, псевдопатриотични неща. Всъщност големия патриотизъм за България да бъде част от една а, просперираща, економически а, и приятна за живот среда, каквато е безспорно Европейския съюз. Mm -hmm. Не случайно тези лодки, където ги виждате през Средиземно море, са еднопосочни, в обратната посока не виждам да има много. Както да. и към Русия или там другите а, станове а, бивши съветски републики. Да, а според вас защо тук в България все още има такава поляризация между това, дали да сме с Руската федерация или съответно с западния Свят? Аз не мога да си отговоря на този въпрос. Може би трябва да питате социолози. А, но сигурно има различни компоненти на това. Нали, някакви хора, чиято младост е била, била свързана с а, а, нали по, по, голяма близост с Русия, Съветски съюз и така нататък. Те са сантиментални за хормоналните си нива от преди 40 години, а не за толкова за Русия. На тук в главите им тая работа са малко объркани. А, и хора, които обаче се комплексирани от по-лъскавата част на Запада и се чувстват по-уверено в а, как да кажа, в този по-мизерен руски свят, който бедността и страданието като че ли се, се явява като ценност. Те и затова умират в Украина нали, същевременно умирайки се връщат вкъщи с перални машини и туалетни чинии. Нали, за кво го правят? Mm -hmm. И ако имат поддръжници тук, много тъжно. Mm -hmm. но, но така или иначе, има ги. Нали, нали те са част от, от нас. По-скоро там би трябвало да има а, не пропаганда, а, а просвещение. Mm -hmm. а, и до голяма степен ние говорим за хора, които никога не са стъпвали там. Те в тяхните глави са някакви такива разкази, в които руската пропаганда са е много добра.